Здравейте хора, аз съм Барона 26, до мен е Кресака 96 и днес ще играем Гама Кейс. Нали? Кейс симулатор. Кейс симулатор, същото. Беше нещо такова. Така, започваме. Ай. Да отваряме. Първия си, първия. Първия кейс. Да, на мен това ми е любим. Така, отваряме. По принцип, И... на неговия телефон, поне става ти каква дивизия си на твоя телефон? Master Guardian Elite. Аз съм Gold нова Really, 1. нига? Аз съм Gold нова 1. Реклами. Оте, постоянно ми се пускат. Днеска се изнервих, не ми се играше повече, ама нали продължих да играя, легнах и натисках така бутона. Really? За малко МК видя. Обаче тук е Искам AVP. 100 пъти по-плавно, отколкото Да, искам AVP. Вате. Holy shit! О, ранка! О, 130 такова. Това не е нищо. Сега представяш ли си как не виждаме от това наш пак? Не. О, силата. Не ще играме до Silver и Elite Master. О, Това беше забавно. Те тук са ами аз викам да ги Медиум. заложиме на медиум. медиум. Ето така става номера. Ще загубиме. Не, има шанс. Миналия път играхме с 19 евро. О! Хънтсмен, Азимов. Хънтсмен, Бореал Форест. Добре. Уелърн. Фалчън, Сафари Меш, Батлскарт. Добре, нужно. А ние сколко ще го спи? Тогава, смисъл на медиум първия колко път. процента бяхме? Не знам, аз това те питам. Бяхме с... Не знам. Абе с повече. Нещо под 10, под 10 беше. По 10. Под 10 беше. 9 или... Нещо такова, до 8-9. Ако спечелиме тия 3 ножа, ще сме. Добре, 3 от... Колко ножа бяха? 9 или 10? 4 от 10. Не, това е повече. Да. Това да го Един- направим ли? Диаманти. Може да това много не бе, за какво? Без искам. Мисклик. Бата, честно ли бе? Добре, нищо, дай пак Силвър на... 4 и такова ме. Айде да ги направим на такова. No. Не. Силвър 4 ги... И стига за този епизод. Ама това беше много злобно. Сега на какво играме? Медиум. Дали ще... Фалчън, Сафари Вече Меш. го имаме. Емката е добра. Да. По-скъпа е от ножа. Да. Така че... Абе, имаме... Обаче винаги шансът не става по... Да, по-голям и по-голям. 31% това е... Супер. Средно добре. Бива, имам плей като за начало. Не знам. Дали това ще ни е трета победа подред? Да? Да! Това беше добро. На Win Strikes. Три победи подред. На Win Strikes сме. Това е всичко. Да. Гле. Ние ще продължиме да... Да. И това беше всичко и до скоро.